Абсолютно е така. Извинявай. Ало, кого търсите? Аз съм. Таня, не те познах, извинявай. Какво трябва да направя? Колко места да запазя? Добре, до скоро. Изглеждаш изморен. Направо съм изтощен. Ако искаш, прибери се, легни си, ще се видим по-късно. Не искам. Виж, радвам се, че сте тук. И как беше в Германия? Извинявай. Ало. Да. Когато задаваме въпрос, за да получим някакво обяснение, сведение или уточнение, можем да използваме въпросителни местоимения. Кого търсите? Какво трябва да направя? Колко места да запазя? Извинявай. Ало. Прекъсна. Като телефонистка си просто. Кой ти звъни непрекъснато? Първо една приятелка, после едни бивши съученици. Няма ли да попиташ коя е тази приятелка, кои са тези съученици? Със сигурност не. Никога не питаш. Никога не искаш да знаеш. Виж, до вечера имаме годишнина от завършването. Искаш ли да дойдеш с мен? Моля те да. Не ми е удобно. Хайде. Добре, да ще си помисля. Ще видим. Хайде, бе. Когато питаме за неизвестно лице, използваме въпросителното местоимение кой. Кой ти звъни непрекъснато? Коя е тази приятелка? Кои са тези съученици? Кой ресторант ще празнувате? В италианския. В новия бизнес център. Те сигурно всички ще са облечени официално, нали? Предполагам, не знам. Добре, кой автобус стига до там? И аз стига, ще те закарам с такси. Коя рокля да облека? Моля? Имам 2 рокли и не знам коя от двете да облека. С местоимението кой се пита и за предмет. В кой ресторант ще празнувате? Кой автобус стига до там? Коя рокля да облека? И се чудехме в кой ден да отпразнуваме този голям празник и решихме да го отпразнуваме на 4-ти в четвъртък. Кой ден е днес? Четвъртък. Коя дата е днес? 4. О, не! Какво? О, не, майко! Какво? О, не! Утре пети петък ли е? Пети петък. Какво? Не, това моето на нищо не прилича. Защо, Силвия? Утре трябва да предам един реферат. И какво сега? Нищо, отивам да пиша и да чета. Чакай малко! С местоимението кой си пита и за календарно време. Коя дата е днес? Кой ден е днес? Много съжалявам, просто този изпит трябва да бъде взет. Не се притеснявай, кой не иска да се вземе изпитите? Да, сигурно всичките ти съученици ще са с приятелките си, нали? Не знам, но аз искам ти да си с мен. Иначе идолите са. Кой ще откаже? Кой не обича Весел Битев? Нали не ми се сърдиш, кажи? Не, кой би се разсърдил за такова нещо? С местоимението кой и глагол в отрицателна форма може да се изрази твърдение с положителен смисъл. Кой не иска да си вземе изпитите? Тоест, всеки иска да си вземе изпитите. Кой не обича веселбите? Тоест, всеки обича веселбите. С местоимението кой и глагол в положителна форма може да се изрази твърдение с отрицателен смисъл. Кой ще откаже? Тоест, никой няма да откаже. Кой би се разсърдил за такова нещо? Тоест, никой не би се разсърдил за такова нещо. Не можем ли да измислим нещо? Можем. Какво? Ако дойдеш с мен до офиса и ми помогнеш. Ама не, ти си много изморен, не. Кой ще му мисли за умората? Важното е да свършим работа и да се забавляваме. Хайде! Ама кога ще се преоблека? Кой ти гледа облеклото? Така си страхотна. Хайде! За засилване на обратното по смисъл твърдение
Местоимението кой може да се съчетае с местоименията ти и му. Кой ти гледа облеклото, т.е. никой не гледа облеклото. Кой ще му мисли за умората, т.е. никой не мисли за умората. Какви интересни неща пише тук. Кой да предположи? На теб ти стана интересно, а? Да. Да. Трябва да тръгваме вече. Защо не ми каза по-рано, че имаш изпит? Кой да се сети? Пиши си напомняне в тефтерчето. Кой да помисли за това, моля ти се? Извинявай. Готов съм. Ало, да. Да, Иво. Кой е брате, че ще ни поставя условия? Какво като е собственик на ресторанта? Добре. Какво става? Проблеми с ресторанта, но няма нищо. Ама твоите съученици да не се разсърдят, че ще ме заведеш. Кои са те, че ще ме се бъркат? Добре. С местоимението кой и следващия глагол може да се изрази недоволство, упрек за неосъществено действие. Кой да се сети? Кой да помисли? Кой да предположи? Въпросително изречение с кой е и лично местоимение или съществително име може да изрази недоволство или пренебрежение. Кои са те, че ще ми се бъркат? Кой е брати, че ще ни поставя условия? Ти с твоите бивши съученици виждаш ли се? О, не, всеки е на някъде, кой по други градове, кой в чужбина. Какво правят тези хора в чужбина? Всеки учи нещо, кой право, кой медицина, кой актьорско майсторство. Добре, че има социална мрежата да комуникираме помежду си. Така е. Да. Обърнете внимание. Въпросителното местоимение кой може да се използва повторно при изреждане. Всички се пръснаха. Кой по други градове, кой в чужбина. Всеки учи нещо. Кой право, кой медицина. Искам да минем да се преоблека и после да тръгнем натам. Да, и само аз ще изглеждам като лудото ленче. Ти май се притесняваш. Виж как изглеждам. Добре, де, няма да се преобличам, хайде. Благодаря. В този урок видяхте. Кой ти звъни непрекъснато? Кой автобус стига до там? Коя дата е днес? Кой не обича веселбите? Кой ще откаже? Кой ти гледа умората? Кой да се сети? Кой е брати, че ще ни поставя условия? Всеки учи нещо, кой право, кой медицина,